Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Петнайсет спешни мерки за справяне с агресията, набеляза кабинетът. Моето усещане е, че всъщност това е било скрита епидемия през последните години. Проблем с детските лекари в страната заради ниското заплащане. При учителите заплатите се вдигат с 15%. Минималната става 1763 лева. В Украина евакуират 37 селища в Харковска област заради руското настъпление. Август е декември. Къде заваля сняг посред лято? Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Кабинетът със спешни мерки срещу агресията и насилието. Премиерът Денков сравни случаите на насилие у нас с епидемия. Той обсъди мерките с представители на 4 министерства. Над 15 превантивни мерки срещу насилието бяха очертани днес. В областта на образованието предложенията са за повече училищни психолози, ментори за справяне с агресията, програма за работа с родители, в чието семейства има изявени случаи на агресия, екипи за медиация на конфликти спрямо деца с проявено насилие в семейство. Ученици да помагат на свои връстници, спрямо които е упражнено насилие и агресия. Така, според Образователното министерство, ще бъде постигната позитивна училищна среда. В областта на правосъдието и вътрешните работи да бъдат създадени Национален съвет по превенция и защита от домашно насилие, специална национална информационна система, в която да бъде въвеждана информация за домашно насилие, кои са агресорите, кои са жертвите и какво е свършено по този случай. Работа с полицаите, които се отзовават по сигнали за престъпления, свързани с домашно насилие. В областта на социалните дейности идеята е създаване на национална програма за превенция на насилието, както и на поне една социална услуга, насочена към жертвите на насилие в областите на страната. Всяка промяна започва с гласност. Затова преди да представи мерките на кабинета срещу насилието, премиера Николай Денков обясни ползата да се разкаже за съдбите на жертвите на насилие. Моето усещане е, че всъщност това е било скрита епидемия през последните години. Сега, окуражени от подкрепата, която някои от жертвите получиха от обществото, бих казал и от институциите, макар и с закъснение в някои случаи, много повече хора се осмелиха и решиха да разкажат за техните конкретни проблеми. 15-те мерки на кабинета предвиждат по-добра координация между Вътрешното министерство, правосъдното, социалните органи и образователните институции. Институциите и адвокатските колегии по места ще си сътрудничат в борбата с домашното насилие. Всеки полицай, който е получил сигнал за извършено престъпление, свързано с домашно насилие, е длъжен да информира пострадалият, че той може да ползва безплатна правна помощ. Предлага се също така засилена работа с полицаите и информационна система за случаите на домашно насилие. Към настоящия момент са в сила методически указания за действията на полицейските органи при случай на домашно насилие, като в тях подробно са разписани механизми за действие на всеки един етап от получаването на сигнала, посещението на място, разговор с пострадали. В образованието психолози, медиатори и ментори да се борят с агресията в училище. Ние трябва да осигурим възможност за психологическа помощ на всяко дете и ученик. И в тази посока ще работим заедно и с Агенция социално подпомагане, и с общините, такава психологическа безплатна услуга да се окаже на нуждаещите деца. И още мерки. Във всяка област да има поне една социална услуга за жертвите на насилие. Ще предложим развитие на мрежа от специализирани услуги за възрастни и деца, жертва на насилие, които са достъпни за всички пострадали. Колко ефективни са мерките, премиера Николай Денков обеща да отчете след точно един месец.
рокади по върховете в МВР. Според информация на Посвета и у нас, вътрешният министър Калин Стоянов е предложил на 10 областни директори да напуснат постовете и да бъдат преназначени на други длъжности в системата. Според наши източници, това са шефовете на областните дирекции във Варна, Бургас, Габрово, Добрич, Плевен, Ловеч, Пазарджик, Търговище, Благоевград и Смолян. До момента не е ясно кои от тези директори са потвърдили, че ще приемат предложението. Научихме още, че причина за планираните рокади е анализ на работата в тези дирекции. Смяната на ръководителите им идва повече от 2 месеца, след като Калин Стоянов стана министър на вътрешните работи. Обикновено това се случва още в първите седмици след смяна на ръководството на МВР. Проблем с детските лекари в страната. С масовата миграция на специалисти към големите градове има риск за бъдещето на детските отделения в по-малките населени места. Такъв е случаят във Враца. Градът остава без педиатрия заради масово напускане на лекари, заради ниско заплащане и тежък график. Днес оставка подаде и директорът на болницата във Враца. Лично здравният министър се срещна на място с медиците в града и ги увери, че има решение на проблема, но то ще бъде временно. Мирослава Гергиева с още детайли по темата. Ниско заплащане, трудни графици за дежурства, а неизползваният платен годишен отпуск на педиатрите във Врачанската болница е над 80 дни. Кой би работил 4 години, 3 години, без да излиза отпуска, да заповяда да работи? Как да работиме двама души? Трябва да умреме там, трябва да не си ходим вкъщи. Има много колежки в доболничната помощ, които имат специалност педиатри, дестина, не желаят да дойдат, да помогнат. Господ да не е на помощ. Пред сградата на областна администрация се събраха и родители, притеснени от факта, че детското отделение ще затвори до дни. Кой ще лекува децата ни, когато е застрашен живот? Има ли оборудвана линейка? Има ли педиатър за линейката, която да ги съпровожда до София? Коя болница ще ги чака? В 21 век не може да нямаме болница в този голям областен град. То е ясно на всички. Като затворят отделенията, колко хора не са стигнали нито до Монтана, нито до София. Основният проблем е в здравната система и управлението на болницата, каза здравния министър, след срещата си с ръководството на лечебното заведение и увери, че решение има, но ще бъде временно. На този етап ще закърпиме положението, ще намериме педиатри, но трябва да има съдействие и от общината, защото общината също може да даде някои перспективи на болницата. Увеличението на заплатите на лекарите в детско отделение може да се постигне чрез преразпределение на вътрешното възнаграждение по клиничните пътеки, каза още здравния министър. Той посочи и друг проблем в здравната система. Частни болници, като изсмукват ресурса от държавните болници, е проблем и трябва да намерим начин. Един от начините е да се консолидират всички тези предлагани медицински дейности и от частни, и от държавни болници. Ако проблемът с недостига на лекари в детското отделение не бъде решен до дни, от следващата седмица малките пациенти ще търсят помощ в близките градове, като Монтана, Плевен и София. Добри новини за учителите. Заплатите се увеличават с 15%. Минималната учителска работна заплата ще е в размер на 1709 лева. Увеличението е по силата на анекс към колективния трудов договор, който министърът на образованието, професор Галин Цоков, подписа по-рано днес, заедно с социални партньори. Увеличението на възнагражденията влиза в сила с задна дата от 1 януари 2023. Всъщност продължаваме днес към колективния трудов договор, според който началната заплата на учител ще бъде в рамките на 1709 лева. Това, което е важно обаче, е, че това индексиране заплатите е в сила от 1 януари 2023 година и то е изчислено на 125% от средната работна заплата от месец декември 2023 година. Всъщност, още след подписването на днешният анекс с социалните партньори, се разбрахме, че започваме да работим за подготовка на бюджет 2024 година.
освободиха кмета на генерал Тошево под парична гаранция от 10 000 лева. Валентин Димитров беше задържан вчера по искане на Европейската прокуратура за разследване на измами с субсидии по проект за повишаване на енергийната ефективност. Повдигнати са му обвинения за създаване на документи с невярно съдържание. Според адвоката на Димитров не се касае за злоупотреба с евросредства. Обвинението пък твърди, че Димитров е подал невярна информация за строително-монтажни работи, неизпълнени в срок. След разпит, освободеният под парична гаранция Валентин Димитров заяви, че е невиден и винаги в работата си се е водил от интересите на гражданите. Спокоен съм, вярвам на тези хора, те вярват на мене. Винаги съм работил за хората на община генерал Тошев. Всеки може да се отправя всякакви обвинения. Рано сутринта пред Първо районно управление на полицията в Добрич, където беше задържан Валентин Димитров, се събраха десетки протестиращи в негова подкрепа. Не вярвам в това, че е виновен за нещо. За тези 8 години, които е бил на мандат, направи генерал Тошево да светне. Този блок на улица Александър Димитров, генерал Тошево, е една от визираните в обвинението сгради с частни апартаменти и социални жилища, санирана в разследвания период от 2017-2019 година. Живеещите в сградата хора казват, че не са били запознати с сроковете и цените на изпълнението на проекта, но са доволни от обновяването. Доволни сме, много добре, има ефект. Нямаме оплаквания, доволни сме. Тя на нас не са ни казали от тези кога са, до кога трябва да бъде завършен блок. Но всичко не протече с месеци. Всичко се беше нормално. Нашето читалище беше санирано по проект енергийна ефективност точно по него време. Аз лично не виждам нищо нередно, защото съм присъствала всеки ден. Сроковите бяха изпълнени в точно. А в официална позиция от БСП заявиха, че сигналът срещу Димитров е политическа поръчка и идва ден преди да обяви кандидатурата си за трети мандат като кмет в предстоящите местни избори. От ръководството на социалистите очакват обективно разследване, се казва още в нея. Разследващият делото срещу кмета на генерал Тошево, европейски делегиран прокурор Михаела Райдовска коментира пред Посвети у нас, че обвинението, което е повдигнато на Валентин Димитров, е за съставане на документи с невярно съдържание, които са послужили за злоупотреба с европейски средства. А сигналът е подаден от жител на града. Община генерал Тошево е кандидатствала и е спечелила проект за енергийно обновяване на три многофамилни жилищни сгради. Обвинението касае една от тези три сгради, като стойността на проекта за обновяването е около 350 000 лева. Съставени са актове, в които са отразени извършените строително-монтажни дейности, които реално не са били извършени. Към този момент каква част от сградата е била, така да се каже, обновена? Имате ли представа? Вероятно около 30% от сградата, към датата, на която е посочена за съставяне и подписване на документа, който е представен пред управляващия орган МРРБ. А което каква част от тази сума 350 000 лева всъщност е взета? Около половината. Денонощно засилено полицейско присъствие и повече камери за наблюдение в Цалапица, както и дисциплинарни проверки на служителите в РПЛ Стамбулийски. Това стана ясно след срещата на ръководството на областната дирекция на полицията и жителите на населеното място. По-рано през деня отново имаше протести с настояване за по-тежки обвинения, наказания на полицаи и прозрачно разследване, свързани с убийството на 24-годишния Димитър Малинов. Въпреки че арестуваните за укривателство близнаци от Цалапица се отказаха да обжалват мерките си за задържане, днес жители на селото и близки на убитото момче се събраха на протест пред съда в Пловдив. Това беше страшно много време, което те бездействаха и ето това е важното, да няма такова бездействие. Като се случи нещо, като алармират близките, веднага да се взимат мерки. След това протестът се пренесе пред сградата на прокуратурата, където ескалира. В резултат майката на убития Димитър успя да влезе за разговор с окръжния прокурор на Пловдив. Това, което ми казаха, е, че в момента още тече разследване, правят всичко възможно. На този етап обвинението, което е повдигнато, е на базата данни, които са имали към момента на задържането на близнаците. Но изчакват докато дойде лицето Рангел, за да може и той да даде показания. Всеки момент може да се смени обвинението към близнаците, ако се намерят достатъчно доказателства.
В късния следобед при закрити врати в читалището на селото ръководството на Пловдивската полиция се срещна с гражданите на Цалапица. На нея стана ясно, че тече комплексна дисциплинарна проверка на служителите на РПУ Стамболийски, а в селото няма да бъдат допускани полицаи от това районно. Не бяха обаче съобщени никакви подробности от разследването на убийството заради следствената тайна. По мое разпореждане от понеделник ежедневно тук присъства и районния инспектор, който обслужва самото населено място. Полицейското присъствие в село Цалапица е 24-часово, като през деня са служители на зонално жандармерийско управление Пловдив, а през тъмната част от денонощието са служители на специализирани полицейски сили. Въпреки набелязаните мерки за сигурност, хората от Цалапица заявиха, че готвят нов протест в събота, този път в София. Мъжът, бит от Динко от Ямбол, се оказа в схема за просия. Полицията в Бургас задържа организатора, 58-годишен мъж. Според разследващите, той склонил към просия и още двама мъже, като за това им обещал добри доходи. Задържанието организира устроена система, в която всеки от просещите заема определено място. 55-годишният мъж от Ловеч, срещу когото беше упражнена агресия, бил разпределен за Бургаска област. Другите двама мъже в схемата на 30 и 59 години просили основно в Пловдив и Варна, като често се разменяли по указания на задържания. Той им осигурявал транспорт до локациите и разпределял събраните суми. Повдигнато му обвинение, а просещите са привлечени като свидетели. От лятото на 2022 година до месец август 2023 година е извършил действия по намирането на три отделни лица, които е приел в жилището си, намиращо се в град Бургас. Целта му е била тези трима мъже да бъдат използвани за просия, независимо от тяхното съгласие. Наказанието, което се предвижда за престъплението, на което му е повдигнато обвинение, е лишаване от свобода за срок от 5 до 15 години, глоба от 20 000 до 100 000 лева, като съдът може да постанови и конфискация на част от имуществото му или на цялото такова. По света, украинските власти наредиха задължителна евакуация на цивилни от 37 селища в Североизточна Украина заради руското настъпление там. Домовете си напускат жителите на два града и 35 села от района на Купянск в Харковска област. Москва заяви, че силите й са завзели територия в района. Киев твърди, че отблъсква руските атаки. В същото време в Черно море е започнал да функционира нов временен хуманитарен коридор за търговски кораби, блокирани в украинските пристанища. Коридорът е за пренос на селскостопански продукти. Заплахата за морските судове от руска страна обаче остава, предупреждават от украинските военноморски сили. 60-дневно извънредно положение беше обявено в Еквадор, след като кандидат за президент беше убит по време на предизборна проява. Фернандо Вилявисенсио беше застрелян след речта му на митинг в столицата Кито. Шестима души са задържани в рамките на разследването. Хладнокръвното убийство предизвика вълна от възмущение. Още двама политици в Еквадор бяха убити през последните седмици. Те причиниха твърде много болка на страната през последните две десетилетия. Реки от сребро и богатства отидоха в джобовете на престъпници. Получаваме възможност да се изправим срещу мафията. Битката за демокрация плащаме с живота си. Това са последните думи на Фернандо Вилявисенсио пред негови привърженици в еквадорската столица. Няколко минути по-късно той напуска залата и е прострелян смъртоносно. Бях с брат ми, когато се изсипа дъжд от куршуми. Заподозреният стрелец е починал от раните си, получени при последвалата престрелка с силите за сигурност. При нея са ранени 9 души, включително двама полицаи. Дойдох в клиниката, за да помагам на ранените пациенти. Когато влязох в спешното отделение, видях Фернандо. Беше без жизнени функции. Сондажите отреждаха втора позиция за 59-годишния центрист, журналист по професия, бивш синдикалист и депутат. Фернандо Вилявисенсио е един от 8-те кандидати на президентските избори в Еквадор, насрочени за 20 август. Предизборната му кампания е изградена около борбата с корупцията и укриването на данъци. Непосредствено преди убийството е подал сигнал до главната прокуратура, свързан с нефтения бизнес. Връщаме се у нас. След 7 часа чакане на летище София, тази вечер 150 пътници все пак излетяха за Болония с една от нискотарифните компании.
Полетът е трябвало да се осъществи в 14:30. Това обаче не се случва. Часове наред пътниците не знаят какво се случва. Единствената информация, която получават периодично е от таблото, полетът е пренасочван за по-късен час няколко пъти. През 7-те часа принудителен престой никой от компанията не е обяснил на пътниците каква е причината. Възмутени от липсата на информация се свързаха с посвета и у нас. След 2 часа от натиска на пътниците донесоха вода и круасани на всички, които чакат да излетат. Продължават да ни дават информация. Едно от момичетата, които са представители на земната компания, ни уведоми, че има технически проблем по самолета, който никой не дава гаранция дали ще бъде отстранен. Тоест дали ние може да се качим на този полет и безопасно да пристигнем. Това са 150 човека, възрастни, деца и бебета стоят и чакат да отлетят. Резервирали хотели, апартаменти и коли. И абсолютно никой не дава информация. Лоша миризма трови всяко лято жителите на Разград от години. Съмненията са, че тя идва от някои от заводите в града. Със сигурност обаче част от проблема е неремонтираната пречиствателна станция. Хората в града все по-често се оплакват и това наложи извънредно заседание на Общинския съвет, на което дойде и екоминистърът Юлиян Попов. Мирише на нещо много неприятно. Никакви мерки. Отговорни няма. Наказания няма. Неприятните миризми в Разград предизвикаха извънредно заседание на местния общински съвет. Провокирали са и подписка, с която над 7000 души искат да заведат дело срещу държавата. Гражданите ще кажат, ние имаме респираторни заболявания, неприятни усещания и заради това държавата ще може да бъде осъдена. Министърът на околната среда и водите Юлиян Попов обаче коментира, че в българското и европейското законодателство все още няма ясно дефиниране на миризмите като замърсител, увреждащ здравето. Аз работя заедно с министъра на здравеопазването, за да намерим общо решение. Също има и законодателна инициатива. Трябва да бъдат приети законодателни промени, които дефинират състояния и усещания, които хората имат, свързани с не само замърсяване на въздуха, а техния дискомфорт. Мобилната станция на Русинската екоинспекция в Разград често сочи, че замърсяванията на въздуха са сведени до минимум, но миризмите остават. Дори през 2021-2022 година отново няма нищо. Тази година, за съжаление, има, но това се дължи най-вероятно на улавяне на този разпад, на тази органика, която е от канализационната система или от пречиствателната станция. А липсата на обединение в ВИК сектора в област Разград пречи на дългоочакваната подмяна на канализацията и модернизацията на изградената през 1974 година пречиствателна станция. Има общини, които са незаинтересовани от обединяването на ВИК сектора. Няма как да се възползваме от европейско финансиране, ако не сме консолидирани. Без промени в закона това трудно ще стане. За сега Общинският съвет поиска постоянна станция, която да измерва денонощно качеството на въздуха, за да дишат хората в града малко по-спокойно, преди да бъде намерено трайно решение. А Испания преживява третата поред гореща вълна това лято. Температурите в град Кордова в областта Андалусия достигнаха 45 градуса. Фонтани, чадъри, разхладителни напитки използват туристи и местни жители, за да се предпазят от жегата. В същото време друг испански град Валенсия отчета местен исторически рекорд 47 градуса. Червен код е обявен в 8 зони около Валенсия и Мурсия. Властите отвориха специален охладителен център за бездомници. На летището в Валенсия бяха измерени 46,8 градуса с 3 градуса по-висока температура от предишния рекорд през 1986-та. А у нас за втори път това лято сняг покри най-високия връх България – Мусала. Определено зимата постепенно превзема най-високите ни върхове, написаха от Метео Балкан, с които публикуваха тези кадри. На страницата си синоптиците от Националния институт по метеорология и хидрология написаха август е декември и добавиха, че към 9 сутринта температурата на върха е била 0 градуса. Температурите от утре тръгват нагоре. Спокойна нощ! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.